Ами ако ви кажа, че кацането на Луната може да не е това, което си мислим? Повече от 50 години хората си задават един и същ въпрос. Наистина ли са стъпвали хора на Луната през 1969 година? От Земята ракетата се нуждаеше от масивни двигатели, хиляди литри гориво и мощни ускорители, но от Луната маничък модул някак си се изстрелва в космоса, без видими пламъци или истинска площадка за изстрелване. Експертите все още спорят как лунният модул се е издигнал почти без резервоар за гориво, без изпускател на струя и почти без защита от радиация. Над 700 оригинални ленти от кацането на Луната мистериозно изчезват и единствените кадри, които имаме, са нискокачествено излъчване. Някои сенки падат в различни посоки, нещо, което не би трябвало да се случва под единствен източник на светлина като Слънцето. И все пак, излитането от Луната изглежда почти безтегловно, тихо, с нулев пламък. Като модел, който се повдига. И така, наистина ли сме стъпили на лунната повърхност? Или има скрита истина, заровена в сенките на историята? Истината може да е постранна от историята.